Добро утро с новините посетил нас в 7 сутринта. След проведените консултации с всички политически сили в новия 45-ти парламент, президентът Румен Радев ще връчи първия мандат за съставане на правителство на коалицията ГЕРБ-СДС. По закон, те имат 7 дни, в които трябва да предложат своя проекто кабинет. Премиерът в оставка Бойко Борисов вече обяви, че има готов състав на правителство, който ще бъде оглавен от Даниел Митов. След разговорите с президента обаче Томислав Дончев коментира, че от коалицията може и да не внесат състав на нов кабинет, ако не си осигурят мнозинство в парламента. Причината на страната е необходимо работещо правителство с солидна подкрепа в Народното събрание. Ако от ГЕРБ-СДС върнат мандата, тогава президентът Радев ще упълномощи втората по численост политическа сила в новия парламент Има такъв народ да състави кабинет. От партията вчера само казаха, че ще спазят закона и повториха, че няма да влязат в коалиция с ГЕРБ, БСП и ДПС. И още разкритие по шпионския скандал с българска нишка, който повиши напрежението между Чехия и Русия. Емилиан Гебрев е бил търговецът на оръжия, чиято стока е била мишена на експлозията в оръжен склад в Чехия през 2014 година. Това заяви чешкият външен министър Ян Хамачек. По думите му, целта е била оръжейна пратка, която по план трябвало да бъде унищожена извън територията на Чешката република. Премиерът Андрей Бабиш също коментира темата. Според него експлозията не е била терористичен акт, насочен срещу страната му, а атака срещу български оръжен търговец. Вчера от фирма на Гебрев, Емко, заявиха, че компанията не е изнасила боеприпаси за Украина с произход от Чехия. Те опровергаха и съобщенията, че унищожените през 2014 година боеприпаси са собственост на Емко. Междувременно чешките дипломати, експулсирани от Москва, късно с нощи пристигнаха в Прага. Вашингтон с предупреждение към Москва заради случая Навални. От Белия дом са заявили на Кремъл, че здравословното състояние на руския опозиционер се следи внимателно от международната общност и ако нещо се случи с него, докато е в затвора, отговорността ще бъде на руските власти. Съветници на президентите Джо Байден и Владимир Путин са обсъдили и възможността за среща между двамата лидери, но такава все още не е потвърдена. За сега е ясно само, че Путин и Байден ще разговарят на 22 април по време на виртуалната среща на високо равнище, посветена на борбата с климатичните промени. И към актуалните данни за разпространението на коронавируса у нас. Голям брой починали след осложнение от болестта отчитат здравните власти за последното денонощие – 217 души. В същото време се запазва тенденцията излекуваните от COVID-19 да са повече от новозаразените. 2434 са новите потвърдени случаи на коронавирус в страната при направени почти 16 000 теста. Така, процентът положителни проби за последното денонощие е малко над 15%. Хоспитализирани са близо 8900 души, от които 780 са в интензивни отделения. Излекуваните са 4244, а поставените дози ваксини са малко над 7000. Сляква се скална маса е блокирала движението и в двете посоки в района на паметника Трудовака по пътя София-Самоков. Има осигурен обходен маршрут за всички превозни средства. Пътна полиция отбива колите през Железница и Ковачевци по стария път за Самоков, съобщиха от агенция Пътна инфраструктура. От агенцията потвърдиха и че движението в района на Самоводене е възстановено. То беше блокирано заради катастрофирал тежкотоварен камион. Още проверена актуална информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Следващата емисия е точно в 8 часа.